Колко дълго чакаш да намериш смисъла на живота? Понякога пътуването е дълго, трудно, объркващо, но когато накрая погледнеш и видиш Христос, всичко си идва на мястото и сърцето знае, това е то, това е което съм търсил цял живот. Здравейте, братя и сестри! Казвам се Ванеса и съм част от Ход. Тук всеки ден изучаваме Библията последователно и се стараем да намираме дълбокия смисъл и как да го прилагаме в животите ни днес. Преди да минем към съществената част за днес, нека заедно прочетем пасажа, който ще коментираме днес, а именно Матей 2 глава 9 до 11 стих. Четем: И ето, звездата, която бяха видели на изток, вървеше след тях. Става въпрос за мъдреците, като се спря над мястото, където беше детето. А като видяха звездата, се зарадваха твърде много с голяма радост и влязоха в къщата и видяха детето с майка му Мария и паднаха и му се поклониха и отвориха съкровищниците си и му принесоха дарове – злато, ливан и смирна. Спираме до тук и започваме да размишляваме. Пасажът разкрива, че мъдреците са пътували дълго, не знаят всички отговори, не са част от правилната религия, но виждат звездата отново и сърцето им изпухва в радост. Така действа Бог. Когато най-малко очакваш, Той се появява и ти показва и ти казва: ето го, моят син Спасителят. Истинската радост не идва, когато всичко ти е ясно, а когато откриеш кой е Исус. Даровете, които мъдреците поднасят на Христос, са нещо повече от злато, ливан и смирна. Златото е прието като дар за цар, ливан е благоуханен тамян, използван в поклонение, а смирната е свързана с болка, страдание и придава аромат, използван при погребения. Тоест, дори в даровете си, мъдреците пророчески разпознават кой стои пред тях. Исус е цар, достоен за злато. Той е Бог, достоен за поклонение, и Той е Спасител, който ще страда и ще умре за нас. А какво носиш ти на Исус? Не е нужно да е злато, но може да е сърце, което казва: Господи, ето ме, целият съм Твой. Ако и ти търсиш, не се отказвай, обещавам ти, че ще го намериш. Може би вече си го намерил и е време да му дадеш дар – себе си. А може би Бог ти показва нов път, различен от очаквания, и в такъв случай мога само да ти кажа: довери му се. Замисли се за малко. Виждаш ли знаци, които Бог използва, за да те приближи към себе си? Готов ли си да дадеш сърцето си на Господа и да следваш посоката, която Той те води?